Казахстан и Левски. Нулево равенство в първата среща. Учудващо, стартовия сигнал на двубоя бе произведен от австрийския рефер, който ръководи срещата с 3 минути приблизително преди обявения начален час от 16 българско време, което и причината да пропуснем първите около 2 минути от срещата, в които трябва да признаем с известна неохота, че отбора на Ретишка Казахстан успя да създаде чисто голово положение и всъщност цяло чудо е, че не води в резултата след брилянтна контратака с участието в техния състав на Огубек Бакаев и Игор Юрин. За щастие Юрен не успя да се възползва от чудесно центриране, което получи на далечната града. Сега пък Левски ще се опита да създаде своето първо положение. Кевин Бру изпълнява този свободен удар. Слабо изпълнение, центрирането бе посрещнато на границата на наказателното поле от футболист на казахстанския тим. И сега нови условия за контратака на Иртиш. По подобен начин с дълго подаване към фланга, само че в другата посока. Надясно бе създадено предишното голово положение. Ето е възможността за Иртиш. В четвъртата минута на двубоя великолепна намеса на вратаря на Левски Пламен Илиев спасява сините, които са в своя резервен жълт екип в тази среща, да се окажат назад в резултата. След като Огубек Бакаев бе изведен на голова позиция, великолепно центриране от страна на Юрин. Ето го изстрела на Бакаев. Топката бе избита в ъглофудор. Изключително умело начало от страна на отбора на Иртиш. Усеща се напрежение в действията на отбора на Левски. За щастие тук слабо изпълнен ъгъл удар от страна на домакините. Тока къде бе посрещната на близката града, но техният натиск продължава. Едва сега възможно да се запознаем с стартовите състави на двата отбора. На вратата на Левски са 23-ти Пламен Илиев. Защитници втори Дъсли Милдър, 25-ти Даниел Димов, 13-ти Димитър Вазалов, 6-ти Орлин Старокин. Полузащитници четвърти Станислав Ангелов, 75-ти Кевин Брус, 7-ти Рамон Лопес, 16-ти Кристовал Рамос, 11-ти Гари Родригес на върха на атаката с номер 9-ти Жоао Силва. Домакините от Иртиш, 33-ти номер на вратата Вячеслав Котлер. Защитници с номер 8-ми Мамуто Колибали, номер 3-ти Владислав Чернишов, 25-ти Степан Кучера, 15-ти Дмитрий Шомко. Възможност сега за Гари Родригес от състава на Левски. Показа арсенала си от финтове срещу Колибали. Първо наистина опасно нахлуване на гостите от Левски в наказателното поле на съперника. По-напред за отбора на Иртиш с номер 5 и Предрак Говедарец, 77-ми Алмир Мухутинов, 11-ти Сергей Иванов, 87-ми Камолидин Мурзоев, 14-ти Игор Юрин на върха на атаката с номер 10-ти Огубек Бакаев. Интересно начало на срещата с много динамика в действията и може би някаква тактическа изненада от страна на домакините, които бяха изключително затворени, до толкова, че дори не търсеха по подобен начин контратаки с такива дълги подавания. В първата среща сега обаче го правят и за трети път са на път да организират успешна контратака. Този път с топката е Мухутинов. Центриране към наказателното поле, изстрел с глава и това е гол. 1-0 за Иртиш, 6-та минута. Левски е назад в резултата в гостуването си в Казахстан. Автор на гола с номер 87-ни Камолидин Мурзоев. Отбора на Левски изглеждаше уязвим от самото начало на срещата при тези опити за контратаки от страна на Иртиш с дълги подавания. И третия опит на домакините да организират подобна такава даде резултат за тях. В първия случай не успяха футболистите на Иртиш да произведат завършващ удар. Във втория видяхме великолепна намеса от страна на Пламен Илиев. Тук обаче, при центрирането, при което Мурзоев бе оставен съвсем сам в зоната между двама централни защитници на Левски, при ето това великолепно центриране от страна на Алмир Мухутинов, ето как съвсем сам в наказателното поле на сините е оставен техния най-опасен нападател на Иртиш към Камолидин Мурзоев. Пламен Илиев беше безпомощен. 1-0 за отбора на Иртиш. Единствената добра новина за Левски от тук нататък е, че има повече от 80 минути от тук до края на срещата, в която отбора да търси обрата. Реализирането на този гол страна на домакините пък означава, че тук ще видим отбора, който да продължи и да се класира в следващата фаза от турнира Лига Европа, където ще срещне между другото босненския Широки Брег, със сигурност в рамките на настоящите 90 минути, при евентуално нулево равенство тук в реванша, което ще да повтори резултата от София. Тогава щяхме да гледаме евентуално продължение или доспи. При такъв сценарий подобно нещо вече не би могло да се случи. Сега обаче Левски се нуждае от поне 2 гола. В първата среща отбора на Иртиш се показа като добре организиран в защита. Трябва да признаем обаче, че тогава
отбора на Левски започна с наистина вихрено темпо и в първите 20-тина минути създаде поредица от голови положения. Трябва да признавам там, че освен липсата на прецизност в завършващия удар, пък и в последното подаване, и фактора на лошия късмет оказа своето влияние върху резултата, поне в тази първа фаза от срещата. Тогава изключително опасен бе именно Гари Родригес, който сега тук се сблъска с футболист на съперника и извърши нарушение. Отбора на Ертиш Павлодар показа малко повече амбиция в началото на тази среща и показа изключителна ефективност, реализирайки една от контратаките си, превръщайки я в гол, с който сега Левски губи в резултата. Отново Ертиш разиграва в половината на Левски. Отново Мухотинов, асистента за първия гол. Този път реши да стреля отдалеч. Още едно голово положение на домакините, докато отбора на Левски дори не отправи удар по посока вратата на своя домакин. Със сигурност проблема в играта на българския тим е психологически. В началото на срещата прави впечатление, че Кевин Бру и Станислав Ангелов се партнират като двойка в центъра на полузащитата на сините. Кристовал Рамос е пред тях, зад гърба на нападателя Жоао Силва, докато Рамон Лопес и Гари Родригес действат по фланговете. Тук отлична намеса от страна на Дмитрий Шонко, който не позволи топката да достигне до Рамон Лопес. Падна там Жоао Силва в наказателното поле, на границата на наказателното поле всъщност, след което Стъпан Кучера изчисти. Интересно е, че Мамуто Кулибали, бивши футболист на Черно море, който игра великолепно в центъра на защита на Ертиш в първата среща в София, макар и разбира се да извърши нарушение срещу Базил де Карвалио, което бе превърнато в дуспа и тя бе изпълнена и изпусната от футболиста на Левски, сега поставен като ляв защитник и тъкно тук допусна той топката, подарявайки я на Гари Родригес. Орлин Старокин, той заменя контузеният титулярен ляв защитник на Левски, Нуно Пинто. Има и друга промяна в центъра на отбраната на сините. Партньор на Везало в първата среща без Станислав Ангелов. Сега той е получил роля в центъра на полузащитата, докато Даниел Димов е поставен там до Везалов. Дори тази смяна обаче акцентира върху сериозния проблем, който има в центъра на отбраната на сините, защото подобно на Станислав Ангелов и Димов е полузащитник на нетипичен бранител. Хубав пробив тук от страна на Кристовал Рамос. Отново добра организирана защита от страна на Иртиш, намеса на Владислав Чернишов. Той е човека, който действа заедно с Стъпан Кучера в центъра на отбраната на Иртиш за сметка на Мамуто Кулибали, който е оставен в лявата зона. Човек би се запитал дали факта, че Гари Родригес в първите 20-ти на минути на първата среща преди седмица бе най-опасният футболист на Левски, не е продиктувал тази тактическа промяна в състава на Ертиш, поставянето на най-силния защитник на домакините, именно срещу Гари Родригес в ролята на ляв защитник. Камерите ни показаха в близък план именно Владислав Чернишев, който пък се е появил в центъра на отбраната на мястото на Кулибали. И го видяхме вече на два пъти да чисти топката, докато трябва да признаем, Левски започва да засилва натиска. Тук грешка от страна на Димитър Везалов. Топката отново бе подарена, пак центриране. Проблеми там за Пламен Илиев. Не бе позволено на Огубек Бакаев да изпрати топката за втори път във вратата на Левски. Още веднъж неконцентрирана игра от страна на българския състав. Дмитрий Шонко комбинира с Игор Юрин. Удар от вратата. Очевидно ще са нужни повече от 10 минути на Левски да излезе от шока. Ето центрирането преди малко, когато борбата във въздуха между Камоледин Морзоев и вратаря на Левски Пламен Илиев, безпечелена от стража на българския състав. След което пък Огубек Бакаев бе блокиран. Сега обаче отново той се откъсва сам срещу Пламен Илиев и пада в наказателното поле дуспа. Възможност за Ертиш да поведе в резултата с 2 на 0 в 12-та минута. Ще видим вероятно и картон. И той е с червен цвят. Истинска катастрофа в Казахстан за Левски. Даниел Димов получава червен картон още в 12-та минута и дава възможност на съперника на Левски да изпълни дуспа. Да видим имаше ли нарушение. Със сигурност има задържане с ръка и избутване. Излишно е дори да се коментира повече. Нарушението е категорично. Това е спиране на чиста голова атака. Последен в защитата на Левски бе Даниел Димов. Видя се добре, че имаше контакт с Огубек Бакаев и сега
Левски остава с човек по-малко на терена. Кой от отбора на Ертиш ще поема отговорността да изпълни дуспата, която може да предреши изхода от двобоя? Евентуално изпускане на дуспата може да укриле отбора на Левски. Това е изключително психологически важен момент в двобоя. Категорично изпълнение, обаче това е гол. Струваме се Огубак Бакаев, бе човека, който изпълни. Същия, който спечели дуспата. Точно така. Огубак Бакаев, 2-0 за Ертиш Павлодар срещу Левски. С човек по-малко, при 2 гола паси в гостуване. В атмосфера, която трябва да кажем, също не е лека. От тук нататък задачата пред хората на Николай Митов със сигурност не е невъзможна, но започва да изглежда все по-трудна. Всъщност най-лошата новина от първите все още по-малко от 15 минути от началото на срещата не са толкова дори двата гола, не и изгонването на Даниел Димов. Фактът, че в играта на Левски няма абсолютно никаква идея, че отбора просто е завладян от страха. Кой знае, може би всичко това е и следствие от изключителната умора в следствие на додневния, кажи речи, път, който Левски измина по посока Казахстан, което естествено не може да бъде никакво оправдание, защото Иртиш мина по абсолютно същия път в обратната посока и далеч не изглеждаше толкова изморен и шокиран в първите минути от гостуването си в София. Макар че натиска, който Левски тогава оказа, наистина бе сериозен. Тук възможно за нещо интересно. Топката от крайната от Рамон Лопес. Подаване към Гари Родригес. Само един човек в наказателното поле. Това беше Силва. Добри финтове от страна на Родригес. Има подкрепата, той вече на Лопес. Старокин. Рамос върна назад към Станислав Ангелов. Ангелов, разбира се, се настани в центъра на отбраната до Димитър Вазалов, на мястото на изгонения Даниел Димов. По този начин защитата на Левски вече изглежда по същия начин, по който изглеждаше в първия матч с Иртиш преди седмица. Трябва да признаем, че тогава в интерес на истината през цялото първо полувреме защитниците и вратаря на Левски бяха пасивни наблюдатели на това, което се случваше на терена. Едва от 45-та минута тогава за пръв път видяхме удар към вратата на Левски от правилна страна на Иртиш. Колко различно поведение обаче от страна на домакините сега. Колко практичен подход. Може би дори няма да е пресилено да кажем колко мъдър подход и най-вече каква е ефективност. Преднина с 2-0. Кристовал Рамос. Включване на Дъсли Мюллер. Отново брилянтна игра в защита от страна на Дмитрий Шомко. Образцови действия от страна на някои от бранителите и образцови контратаки. Великолепен контрол там от страна на Камолидин Мурзаев. Топката е изчистена, чухме и сигнал от страна на рефера. За засада, между другото, съдията от Австрия, както стана дума, Александър Харкам е неговото име. Хората, които му помагат от близката страна на нашите екрани. Този, който взе решението за засадата сега, Андреас Вичинг, от далечната Рихард Хюблер, четвъртия съдия Рене Айснер. Сега атаката на Левски е станала от Алмир Мухутинов. Гари Родригес, добра комбинация между него и Жоао Силва, след което отлични действия на Стъпан Кучера, чешкият защитник на Ертиш. Великолепно спря той топката в наказателното поле, не успяха домакините да изчистят далеч. Може да се очаква от тук нататък те да бъдат много прибрани. Но подобни дълги топки се явяваха проблем от началото на срещата за Левски. В този случай Димитър Вазалов успя да се справи. Ето обаче, че контрола отново е за домакините в половината на Левски. Там имаше рикошет. Кристал Рамос претенции за игра с ръка. Нищо подобно според рефера Харкам. Левски обаче е на път да загуби топката толкова близо до наказателното си поле и това се случва. С топката е Бакаев. Интелигентно подаване, след което центриране към далечната града. Не такова, че да се стигне до голов изстрел или до какъвто и да е изстрел, но пък контрола продължава да бъде за Иртиш. Отново видяхме центриране на Мухутинов.
Омир Мухутинов, между другото, игра като вътрешен полузащитник заедно с Прадър Говедарица в първата среща в София. Сега виждаме, че е поставен на десния фланг, за да подкрепят там Мамуто Колибали в борбата с Гари Родригес. Сергей Иванов и Прадър Говедарица сега са двамата опорни халфове. Ето го Сергей Иванов с това дълго подаване. Едва сега отбор на Левски изчиства, но отново контрол в половината на българския тим от страна Иртиш. Великолепен контрол върху топката. Няма нарушение тук, иначе може да бъде опасно. Сега вече нарушението обаче е извършено срещу футболист на Левски от Алмир Мухутинов. Близо до границата на наказателното поле падна Логубек Бакаев. Режисера на предаването от Казахстан ни показва ключовия момент, в който Даниел Димов бе изгонен, след като преди това направи и дуспа. Кадър преди малко се видя как защитата на сините е подредена с трима. Тук грешка на Кристовал Рамос. Разбира се, че ще трябва да има и рискове от страна Левски от тук нататък и доста често отбора да се брани само с трима, докато Станислав Ангелов да действа в полузащитата. Това е Старокин. Кевин Бру. Старокин. Ето сега пък Ангелов се е върнал там. Запомага и при изнасянето на топката. Кевин Бру. Великолепна преса от страна Иртиш. Старокин. Несполучливо подаване. Целта, разбира се, бе Жоао Силва. И отново дългото подаване напред към защитниците на Левски, които пак изглеждат уязвими. Топката бе отмета от към Оледин Морзоев, но разбира се, преди това той извърши нарушение. Сега следва да получи и жълт картон заради това, че продължи да играе след прозвучаването на сигнал от страна на Александър Харкам. Трябва да признаем, че отсъждането е спорно. Добра намаса от страна на Старокин. Сега обаче грешка. Когато го допуснахте от Кевин Бру и топката отново е за Иртиш. Грешка обаче от страна и на Говедарица в разиграването на Иртиш. После Говедарица с много остър шпагат. Добър авантаж от страна на Александър Харкам. Кой знае обаче после дали няма да видим картон за сръбския футболист на Иртиш. Точно така. Жълт картон заради неговия груб шпагат, след което обаче топката остана владение на Левски и играта продължи. Ъгъл Фудър, първи в срещата, спечелен от българския отбор. Възможност за Левски да създаде първото си голово положение. Четирима играчи се настаняват в наказателното поле. Не лошо изпълнение, но Колибали с една от характерните си добри намеси в наказателното поле на Иртиш. Рамос. Гари Родригес. Много по-бърз от Колибали. Мухутинов. Странично хвърляне в полза на Иртиш. Наистина изглеждаше сякаш последно футболист в син екип игра с топката. Дали тук нямаше грешка от страна на съдиите. Всеки случай отсъждането е в полза на домакините. Колибали. Човека, който игра срещу Гари Родригес от състава на Иртиш в първата среща, се казваше Тимур Халморатов. Той сега дори не е част от групата на Иртиш, вероятно заради контузия. Той получи великолепна подкрепа, между другото, от футболист, който се казваше Антон Чичулин, който влезе резерва тогава и двамата заедно играха великолепно срещу Родригес. В седмицата, разделяща тези два мача, потвърждение за картона на Прадър Говедарица, Чичулин се замеси в скандал, искайки да напусне Иртиш, за да играе за друг клуб, което е и причината да бъде изваден поне от титулярния състав от треньора на казахстанците Талгат Байсофинов. Засада на Жоао Силва. Така че двамата играчи, които свършиха великолепна работа за казахстанския тим срещу Гари Родригес в първата среща, не са на терена сега. Първите впечатления са, че
Муто Колибали евентуално би могъл да има проблеми срещу най-опасна играч на сините. За сега обаче от тази ситуация, която наглете в полза на Левски, отбора на Николай Митов не успява да се възползва по никакъв начин. Старокин. Ето как Гари Родригес се изпреварил Колибали. Жоао Силва опита да използва физиката си, да спечели двобой в наказателното поле с Вячеслав Чернишов. Не успя да го направи. И сега контратака. Отново е много опасен Олгубак Бакаев. Добра игра срещу него на Станислав Ангелов. Колибали. Че доста често виждаме някои от защитниците на Левски, или както е в случая вратаря Пламен Илиев, да изпраща топката с дълъг пас в половината на Иртиш. Ако не друго, това може да бъде възприемано като демонстрация на безидейност и неспособност от страна на Левски да преодолее здравата съпротива на Иртиш в центъра на терена. А освен всичко друго, създава условия на игра, които са добре дошли за домакините. Те вече показаха в минутите, които изминаха от началото на тази среща, че са способни тъкмо в такива условия, тъкмо в такъв стил футболен да бъдат ефективни. Свободен удар за Левски сега. Кристовал Рамос. Жоао Силва. Доста изолиран на десния фланг Рамон Лопес. Сега играе с топката. Това беше опасно. Ето тук вече можем да регистрираме голова ситуация за отбора на Левски и първият случай, в който Вячеслав Котлер, вратаря на Иртиш, който без съмнение бе един от героите от първата среща в София, завършила без голове, трябваше да се намесва. Силен удар, точен към близката града. Естествено, че когато става въпрос за близкия ъгъл на вратаря, не е чак толкова трудна намесата на Вячеслав Котлер, но все пак той се намеси и това бе нещо опасно създадено от отбора на Левски. Пак веща игра в отбрана от страна на домакините при изпълнението на неговия удар от страна на Левски. Тук възможно за изравняване, по-скоро за намаляване на резултата. Отново Рамон Лопе, по-скоро Дъсли Милдър. Следобата игра от ляво от страна на Гари Родригес и насочването на топката към другия фланг. Крайна сметка нищо особено като изстрел. Постепенно обаче костите се настаняват в половината на своя домакин. От друга страна, половината от първото полувреме вече измина и едва сега видяхме някакви наистина сериозни ситуации, голове на сметката на Левски. Объркване тук на вратаря, възможност за изравняване на резултата. Не точно. По-скоро за намаляване. Почти невероятно е човек да допусна наистина, че в толкова рана фаза от мача Иртиш вече има преднина с 2-0. Момент първи в срещата обаче, в който и домакините показват някакво колебание. Несигурното отиграване на вратаря Котлер можеше наистина да струва скъпо. Факт е, че започват домакините да демонстрират нерви на своя ред, трябва да бъде използван от отбора на Левски. Колкото по-сериозен натиск видим от тук нататък, толкова по-голяма ще бъде вероятността подобни грешки като тази, която сега Котлер допуска,
да бъдат направени от казахстанските футболисти отново. Старокин. Кевин Бру. Изключително несполучливо подаване, целта на което бе Роман Лопес. Жоао Силва се пребори за топката, но просто не позволи на домакините да организират контратака, нищо повече от това. Досадно обаче, когато опитите на Левски да организира атаки се провалят толкова рано, още в зародиша, както бе в този случай с толкова неточното подаване на Кевин Бру, който подари топката на Дмитрий Шонко, левия защитник на Иртиш, спращайки я на метри разстояние от целта на подаването, Роман Лопес. Сега отново дълга топка, брилянтен контрол от страна на Гари Родригес, отново изостанал Колибали. Първото докосване не беше лошо на Родригес, като че ли изглеждаше, че има време да задържи топката в очертанията на терена. Тук си пролича тази слабост, негова неспособността да играе достатъчно добре с левия крак. Той пое топката с десния, след което имаше възможност с левия вече да я задържи. Това е възможност отново да видим изключително грубата грешка в отбраната на Левски. При центрирането на Мухутинов бе оставен съвсем сам и не охраняван Мурзоев, който вкара първия гол в срещата. Той не бе повторен от режисьорите. Сега отново възможност за отбора на Иртиш. Това е Юрин. Сега Говедарица. Шомко. Великолепна игра от страна на Бакаев. Сякаш не очакваше толкова добро отиграване от съотборника си Сергей Иванов. Футболист на Иртиш вече се забавляват. Великолепно отиграване. Бакаев очевидно е много техничен футболист. Това бе наистина много елегантно отиграване, с което той продължи атаката, насочвайки топката към Мухутинов. Който извърши нарушение и това сложи края на атаката на Иртиш. Кевин Бру, Гари Родригес. Нарушение без съмнение извърши тук Колибали. Виждайки, че като скорост и техника изостава изключително много в сравнение с Гари Родригес, той няма друг избор, освен да действа по-твърдо, както направи в случая. Следващия път обаче, когато извърши подобно нарушение срещу Гари Родригес, със сигурност футболистът на Иртиш ще получи жълт картон. Мюлдър. Лопес. Чиста бе играта на Дмитрий Шонко срещу Роман Лопес. Последна топката бе докосната и от футболиста на Левски. Тъй, че удар от вратата, Роман Лопес бе изненадата в състава на Левски в първата среща, когато, разбира се, не бе титуляр. Жълт картон тук за вратаря на Иртиш заради това печелбарство, това забавяне на подновяването на играта, Вячеслав Котлер, втория футболист на домакините, който получава жълт картон след Предрак Говедарицата. Роман Лопес бе поставен на резервната скамейка на Левски в първата среща, което бе изненада заради новините, че по принцип той е контузен. Очакваше се да не играе не само в първата среща, а да пропусне и реванша. Вместо това сега има възможност да го видим като титуляр. Разбира се, и той и Кевин Бру са нови попълнения за сините. За сметка на това пък част от групата на Левски днес остава Владимир Гаджев, футболиста, който бе титуляр в първата среща, заменен в нейния ход от Антонио Вутов, и двамата сега са на резервната скамейка. Така и в крайна сметка не се уреди въпроса с Цветан Генков и български национал нямаше как да участва в реванша, въпреки че имаше надежда това евентуално да се случи. Сега Гари Родригес. Агов удар. Последно топката докосна Омир Мухутинов. Кевин Бру.
се изявяваше в по-голямата част от първия матч като щатен изпълнител на статичните положения и сега наистина от близката страна на екраните на човека, който ще изпълни неговия удар е именно той. Не било да забравяме, че още в началото на матча видяхме и свободен удар от негова страна, беше изпълнен слабо. Тук не толкова лошо изпълнение, но отново добра игра от страна на защитата на Иртиш. Милдър, сега Ангелов. Милдър. Добра поредица от подаване между Милдър и Ангелов. Използва целият огромен опит, който има Станислав Ангелов, за да спечели този свободен удар. Точно сега Левски има нужда и от такъв тип хитри действия, като на най-опитния си футболист, като на капитана си. Може да се поспори дали изобщо бе докоснат, но в такава ситуация и минималния контакт не оставаше никакъв избор на рефера, освен да отсъди този свободен удар. Шанс за Левски. Този път изпълнител на свободния удар ще бъде Рамон Лопес. Позицията е отлична. Роман Лопес. Директен обстрел, разочароващо. Не може да бъде винен, обаче за решимостта си да опита в такава ситуация, когато нещата се развиват толкова зле, колкото се развиха за Левски в първите 20, всъщност не 20, дори 15 минути от началото на срещата. Е нужно понякога наистина едно специално изпълнение, за да вдъхне отново кураж и доста често то може да се окаже и обратен момент в срещата. 2 на 0 не е чак толкова страшен резултат, когато има още 60 минути игра от тук нататък. Нулевото равенство в реванша означава, че ако преди почивката Левски успее да върне един гол, то може да се надява дори само на изравняване през второто по време и пак да продължи и да се класира в следващата фаза, защото равен резултат 2 на 2 би бил в негова полза. Така че този натиск, който вече хората на Николай Митов започват да показват и всъщност показват десетина минути, е прекрасна новина. Както и способностите на Станислав Ангелов да се изявява като лидер, за да вдъхне дух на отбора на Левски. Сега отново той печели свободен удар. Жълтия картон бе показан на Алмир Мухутинов, човека, който извърши нарушенията срещу Ангелов. Изпълнителят на свободния удар този път ще бъде Кевин Бру. Рикошет в стената, втори опит, пак съобразителни действия на футболистите в сини екипи. Иртиш отново оцелява. И трябва да признаем, че отново опитва да контратакува. Димитър Везолов запази самообладание. Доста празни места по трибуните на Централния стадион в Павлодар. Град в североизточната част на Казахстан, недалеч от границата с Китай, който преобладаващо е руското население, между другото. Възможно за Кристовал Рамос. Нацени способности си, нацени техниката си. Можем да оценим този негов опит като пропиляна възможност да бъде продължено разиграването и притиснат още повече отбора на Иртиш в наказателното му поле.
Хари Родригес. Брилянтно се справи с Колибали. Реши да стреля към близката града. Първо видяхме гневна реакция от страна на Жоао Силва, който очакваше подаване. После и аплодисменти от страна на португалеца. Родригес. Този път топката бе подарена към Жоао Силва. Контрола му изневери. Тук объркване между двама футболисти на Ертиш, което подарява топката на Левски. Кевин Брус, след което Рамос. Това не бе, кой знае какво предизвикателство за Вячеслав Котлер, но все пак отчитаме още един точен удар. Човека, който го отправи в този случай, Димитър Вазалов. Юрин. Шомко. Още веднъж опита Ангелов да спечели нарушение. Този път съвсем близо бе съдията и прецени, че контакт нямаше. Великолепна намеса в отбрана страна на Владислав Чернишев. Сега Юрин. Хитро успя да спечели топката. И пак възможност за контратака. Остана под топката този път към Оледин Марзоев, но колебанията на защитниците на Левски позволиха на Ертиш да продължи да атакува. Това е Логобек Бакаев. Добра техника, няколко пъти вече не демонстрира. От трудна позиция намери начин да стреля, не и да затрудни Пламен Илиев. Малко преди края на първата част, точно когато изгледаше, че Левски вече е натиснал наистина сериозно съперника в половината си и търси своите шансове, поне за намаляване на резултата, преди да прозвучи сигнала за край на първото полувреме. Отново контратака, която е следствие единствено и само на страха, на колебливата игра на Левски, едва не доведе до гол. Чудесно движение от страна на Камолидин Морозоев. При малко по-добра техника можеше да задържи топката в очертанията на терена и това да бъде поредната опасна ситуация около наказателното поле на Пламен Илиев. Имаше извършено нарушение срещу Жоао Силва. Виновният случай бе Степан Кучера. Точката за изпълнение, разбира се, в половината на Левски. Старокин. Рамос. Старокин. Гари Родригес. Пак изключително непрецизно в подаването. Станислав Ангелов, след това Везалов. Имаше нужда от намесата и на Старокин. И все пак Иртиш контратакува. Топката е насочена напред към Морзоев. Добрата новина за Левски е, че човека, който застана до него, който му пречеше да играе за съставката, бе именно Станислав Ангелов. Залов, Кевин Бру. Добра атака. Находчиво бе подаването на Кевин Брус, което намери Кристовал Рамос. Сега Роман Лопес. Наказателното поле. Добра позиция за Рамос. Сякаш твърде индивидуално реши да действа в случая Роман Лопес. Очевидно обаче защитника Ретиш срещу него се справя добре. Сега отново Шомко бе този, който изчисти топката. Същия, който блокира Роман Лопес. Ангелов. Нарушение е извършено от Владислав Чернишев. Още един далечен удар, само за статистиката. Този път на Кевин Бру.
Колкото и да говорим за трудната адаптация, през която отбора на Левски е минал, и за шока, който изпитава в началото на срещата, трябва да се признаем, че в основата на това, което се очертава, че ще бъде резултат 2 на 0 в полза на Ертиш на почивката, е различният подход от страна на домакините. Те са значително по-агресивни. Толкова много хора в наказателното поле на Левски, от тяхна страна нито веднъж в рамките на 90 минути нямаше в хора на първата среща. Докато тук в реванша хората на Талгат Байсофинов показаха амбицията да играят с повече хора в половината на съперника още от самото начало, още в първите секунди, разчитайки на вероятно стреса, объркаността на съперника от този подход от страна на Иртиш, и използваха такава стратегия по най-добрия възможен начин. Дмитрий Шомко изпълни свободния удар, след което извърши нарушение. Шомко бе човека, който изпълняваше с левия крак свободния удар и в първата среща. Горе-долу са със същия никакъв ефект, както и сега. Гари Родригес. Нарушение срещу него извършено от Стапан Кучера. Не би било кой знае колко изненадващо, ако още преди почивката на трети футболист на Ертиш Павлодар бъде показан жълт картон. Но със сигурност това са премерени рискове от страна на Байсофинов и неговите футболисти. Допълнителен ефект от това, от този професионален фаул, който извърши Стапан Кучеров, освен че спря атаката на Левски и че изнерви Гари Родригес. Кевин Бру. Шомко. Иванов. Игор Юрин. Шомко. Подаването е към Мурзоев. Между двама играчи на Левски бе Логобек Бакаев. Кевин Бру и Гари Родригес се справиха. Край на първото полувреме. Иртиш сензационно води срещу Левски с 2 на 0. Камоледин Мурзоев в 6-та минута и Огубек Бакаев от Дуспа в 13-та осигуриха тази преднина за казахстанския тим срещу неговия български съперник, като също така Даниел Димов от състава на Левски бе изгонен през първата част. Великият понеделник. Гласувай сега на страницата на Кинонова във Фейсбук. Време е за промоция, в която победата зависи само от теб. Кодовете от капачките и кеновете са твоят вход във виртуалния търг на Загорка. Надавай във Фейсбук и всеки ден можеш да спечели страхотни награди. Нека наддаването започне сега. Colgate 360 Surround! Готово е за действие, докторе! Перфектно! Твоята мисия е да почистваш не само зъбите. Използвай специални десерам влакна против бактериите от двете страни. Ти премахваш бактериите по три начина. Чао, чао, бактерии! Colgate 360 Surround. Почиства не само зъбите. Colgate. Марка номер едно. Препоръчвана от стоматолозите по света. Керамика Фиоре превръща дома ви в специално място.
Открихме тайната на хубавото кисело мляко на баба. Качествено краве мляко и закваска. Опитай и новото кисело мляко на баба. Само за 99 стотинки. Дойде време да гласуваме за първия професионален оптимист във Фейсбук. Един ще спечели и всеки глас за него ще ни донесе Ариана. Безплатно. Я по-добре дай гласовете насам. Изпуснахме бюлетината. Давай, бързо. Скачай, всеки етикет е глас, всеки глас е важен. Събирай кодовете от етикетите. Гласувай с тях във Фейсбук за професионален оптимист. Можеш да спечелиш безплатна Ариана или една от 150 000 оптимистични чаши, ако намериш техния символ под етикетите. Смарт значи по-подготвен. Вземи твоя нов смартфон Grand X Pro само от Emtel. С голям дисплей, отлична камера и мощен процесор. Само за 9,90 на месец с Emtel Smart. Смартфоните са тук. На Лотос за Формула 1 има точно 15 000 и една части. За да побеждавам, всеки детайл трябва да бъде в перфектно състояние, включително аз и моят скалп. Затова аз разчитам на Clear да ме защитава от пърхота. Clearman, създаден да защитава скалпа. Той отстранява пърхота дори в най-екстремните състезателни условия. Какво е перфектното лято? Слънчево! Свежо! Прохладно! Студено! Направете лятото по-свежо с Пиринско Радлер Лимон. Лято в бутилка. Сега Linex дава 500 страхотни награди. Регистрирай кода от промо-опаковката на linexpromo.bg и можеш да спечелиш ваучер за подарък, таблет, семеен куфър или една от 8-те големи награди. Ваучер за 1500 лева за мечтаната от теб дестинация. Страхотната почивка започва с Linex. Когато купите нов дом, искате да го обзаведете по-бързо. Нашият жилищен кредит ви помага с градис по главницата през първата година, без такси за кандидатстване и управление. Всичко е добре, когато започва добре. Жилищен кредит от Societe General Express Bank. Успяваме заедно. На здраве, България! Шуменско. Хората сбира. Нов цвят на косата? Не, сега боята ми е още по-трайна. Ново Palette Intensive Color Cream с формула стечен кератин за до 50% по-дълготрайна интензивност, като току-що боядисана. Ново Palette Intensive Color Cream от Schwarzkopf. А сега Palette Intensive Color Cream на специална цена 3,99. Как ме мързи да беля портокали, ме? Ако имаш някакъв един път да го обелиш и да ти е цял ден. Ама да си пиеш и да не дъвчиш. Протели пълпи. Сок с свежи парчета. Е пълен с парченца плод. Е, това е ми, брат. Още е портокал, лимон и грейпфрут. Генео. Прозорци на фокус. От Рехал. Ето как започна свежата история на Каменица Фреш. Опитай новия по-добър вкус на Каменица Фреш лимон и Каменица Фреш грейпфрут. Грейпфрут бирен микс номер едно на България. Е, Пранок! Полудувай с щурите слуги! Твоя хепи мил в Макдоналдс! Стани част от най-мащабното и горещо музикално събитие в България – Стуборг на 27 и 28 юли. Спечели 700 билета с Спирита в Бургас и още хиляди награди. Регистрирай промокода под етикета на tubor.bg или на страницата ни във Facebook и разбери дали печелиш веднага. Стуборг. Open for more.
премиерният трети сезон на Хавай 5.0. Утре вечер по Нова. Здравейте, Левски губи с 2 гола спрямо Иртиш в срещата реванш от първия кръг на турнира Лига Европа. До мен е господин Емил Спасов, един от легендарните футболисти на сините. Господин Спасов, какво се случи в тези първи 15 минути, в които сините не само че инкасираха 2 гола, но и останаха с човек по-малко след червения картон на Димов и сега са опрени до стената от това да запишат нова срамна история в страница в историята в участието си в европейските клубни турнири? Трудно може да се говори в такъв момент. Много слабо започнаха. Оплашено, сковано, не знам по какви причини. Ние видяхме, че въпреки, че доколкото видях и разбрах, малко по-късно се включи нашата телевизия. Поради по-раното започване на матча от съдята. Но до 4-5 минута те имаха 2 чисти голови положения. Много груби грешки, за разлика от предишния матч. Днес отбора на Иртиш играе доста по-агресивно, особено в началото на матча. И съумяха да вкарат 2 гола след наши така доста груби грешки в защита. Най-неприятното е, че изгоних и Димов, което така прави задачата на двора много по-тежка. Но все пак след тези 2 гола Левски изигра по-добре. Имаше няколко възможности. Може ли с човек по-малко сините, в случая с жълтите екипи, да стигнат до 2 попадения, които да им гарантират равенството и съответно продължаваме във втория предварителен кръг? Ами, мисля, че не е непосилно и невъзможно. Показвали си го и в футбол стават много такива обрати. 2-0 е много коварен резултат и при положение, че отбора се дигне както след 15-та минута и заигра добре. Най-очудващо, че с по-малко хора играме по-добре, отколкото като бяхме 11 на терена. Създаваха се така и положения, за жалост не можахме да реализираме, но отбора заигра добре, така както трябва. Но след 15 минути при резултат вече 2-0 и се човек по-малко. Но аз мисля, че през второто по време, при положение, че продължат по същия начин и отбрежат ранен гол, нищо не е загубено. Отбора на Иртиш не е кой знае какво. Лошото е, че ние много трудно започваме такива мачове. Бавно включваме. Да, трудно да направим. Така беше и миналата година и по-миналата. Изобщо на чущ терен не се представяме на добро ниво. Защо, за какво не мога да отбележа, но нищо не е загубено. Не е загубено, точно така хващам се за вашите думи. Да, престоят ни... Въпрос е, всичко е в ръцете на футболистите и аз мисля, че на повремето всичко това ще им се каже, ще се отбележи. Едно изиграване на добро второ повреме, мисля, че може да се обърне матч. Добре, да се пожелаваме. Престои второто повреме, последни 45 минути шанс за сините да стигнат до нещо повече в този реванш. Останете с Нова телевизия. Тази вечер от 21. Избери Дженифър 8 по Кино Нова. Лятото е супер! Готини приятели! Плажни игри със семейството, усмивки и купища снимки за спомен. А с новите вкусове на сладоледи Eskimo Gold, лятото става незабравимо. Освежи се с Eskimo мента или кафе. Потърси сладоледите Eskimo в фризерите на Алджида и се наслади на лятото до последната му хапка. Алджида обича сладоледа. Какво ви става, бе? Тренираме, бе, пичове! Започва Фен купата! Шампионите отиват в Бразилия! Око, до Бразилия се стига и по-лесно! Достатъчно да отидем да гледаме! Готови сме за тренировка! Ела на Каменица Фен купа в София на 12, 13 и 14 юли и можеш да спечелиш екскурзия до Бразилия за 3 с посещение на матч от бразилското първенство на митичния стадион Маракана, защото приятел сбира се познава! Когато пазарувам, предпочитам места, където има голям избор, по-ниски цени и мога да получа добър съвет. Когато застраховам, разчитам на моя брокер. Сравнявам условията и цените на компаниите и избирам най-доброто за мен. Верига офиси SDI. Помага ти да избираш.
Така много обичаме да се мастигаме. Дори и с палатинки. От майка ти е. Пак ще подложим Медикс на тест. Медикс Универсал почиства до блясък и хигиенизира всяка повърхност, като оставя дълготрайно и свежо ухани. Казвам ви от опит. Медикс издържа всеки тест. Медикс. Експертна грижа за дома. Когато светкавичната срещне максималната скорост, се ражда MTEL Giganet. Пакет от оптичен интернет за дома и най-бързия мобилен интернет. Само за 19,90. Отивам да си скъпя при съседа. Добре. До кога така? Вземи потребителски кредит от Банка ДСК. Доверието е взаимно. Мамо, мамо, помогни ми. Той е болен и не може да си играе с мен. Ех, с две деца съм тръгнала на море. Инфоцит. Природното решение за мен и моето семейство. През всички сезони. Инфоцит. Хомеопатичен лекарствен продукт за възрастни деца над една година. Преди употреба, почетете листовката. Какво е перфектното лято? Слънчево! Свежо! Прохладно! Правете лятото по-свежо с Пиринско Радлер Лимон. Лято в бутилка. Опитай новата гама Активия 0%. С 0% масленост за 100% удоволствие. А сега може да спечелиш страхотен бански костюм, като регистрираш 4 кода от опаковките на Активия 0% или Fresh във Facebook. Активия. Самочувствието идва отвътре. Усмивката може да е най-красивият ви аксесуар. Представяме ви Colgate Max White One. Паста за зъби, ускоряваща избелването. Зъбите са един тон по-бели, само за една седмица. Изглеждате ослепително, без усилие. Colgate Max White One. Една седмица, един тон по-бели зъби. И също опитайте новата вода за уста Max White One. И четка за зъби за трайна белота. Colgate. Керамика Фиоре превръща дома ви в специално място. За най-всеотдайните родители. Традиция в бутилка от 600 мл. Астика на една ръка разстояние. Когато купите нов дом, искате да го обзаведете по-бързо. Нашият жилищен кредит ви помага с градис по главницата през първата година, без такси за кандидатстване и управление. Всичко е добре, когато започва добре. Жилищен кредит от Societe General Express Bank. Успяваме заедно. Какво забърках? Една покъртителна семейна драма. Една разтърсваща история, която може да има щастлив край. Да, да. Хайде, колеги, давайте щастливия край! Леки, вкусмихни се. Мрежа от микровейни. О, да, след раждането на детето. Мислих, че само при по-възрастните се среща този проблем с веничките. Ще се появява често и при по-младите хора. Много е неприятно, защото не мога да нося къси поли. Убедете се сами. Комплектът микровенен охлажда и се грижи за вашите крака. Стъпка 1 – стяката канта около проблемните участъци. Стъпка 2 – намалява видимостта на микровените и подхранва кожата. Комплектът микровенен за красиви крака от Доктор Тайс. На здраве, България! Шуменско. Хората сбира. Тази вечер. Аз съм решил да ви изненадам, като ви сготвя абсолютно всичко пред вас.
Като на този стадион Централния в Павлодар, Иртиш води с 2 на 0 срещу Левски. Това обаче по никакъв начин не означава, че финалните 45 минути от сблъсъка между тези два отбора в първи квалификационен кръг от турнира Лига Европа е предрешен. Един гол в полза на Левски може драматично да промени развоя на срещата. Добрата новина на фона на изключително лошото начало на българския отбор в срещата е подобрението в тяхната игра в хода на полувремето. Включително след като останаха с човек по-малко заради изгонването на Даниел Димов. Иначе в 6-та минута Камолидин Морзоев бе оставен сам в наказателното поле на Левски и вкара с глава. След което Огубек Бакаев реализира дуспа, което бе направено от Даниел Димов, което доведе и до неговото изгонване. Оттам нататък отбора на Иртиш се прибрава своята половина. Продължи, разбира се, да бъде опасен на контратаки, но Левски в заключителната част от първото полувреме е по-качественият отбор, по-опасният отбор. И ако тази тенденция продължи през втората част, наистина нещата могат да се променят. Не бива да забравяме, че 2 гола са достатъчни на Левски. Резултат 2 на 2 ще изпрати отбора в следващия кръг заради головете на чужд терен, тъй като първата среща завърши 0 на 0. Така че 45 минути на надеждата за отбора на Левски. 45 минути, в които е нужна максимална концентрация от страна на футболистите. Дъсли Милдър. Топка да достига до Гари Родригес, ето че още в първите секунди от подновяването на играта през втората част отбора на Левски стигна до голова ситуация. Вече с Клав Котлер, вратаря на Иртиш, не бе кой знае колко затруднен след удара, който бе отправен към него. Всъщност Кевин Брубе е футболиста, който стреля. Така или иначе, макар и да регистрираме голова ситуация, тя не доближи Левски, кой знае колко до това да се върне в матча. На вратата на българския отбор с номер 23 Пламен Илиев, защитници втори Дъсли Милдър, 13 Димитър Вазалов, 4 Станислав Ангелов, който започна като полузащитник, но след изгонването на Димов се върна в отбраната, и 6 Орлин Старокин. Отново атака на гостите, пак обаче накрая разочароващ изстрел. В полузащита на тима 75-ти Кевин Бру, 7-ми Рамон Лопес, 11-ти Гари Родригес, 16-ти Кристовал Рамос на върха на атаката с номер 9-ти Жоао Силва. Имаше рикошет пристрел, който бе отправен преди малко, така че първият ъглов удар, преди да са изминали и 2 минути от началото на втората част, Кевин Бру, остро центриране, но твърде силно, и тук дори има условия за контратака от страна на Иртиш. Старокин се стараеше да не изостава от Камолидин Морзоев. На вратата на Иртиш номер 33 е Вячеслав Котлер. Защитницата от дясно 8-я минута Колибали, в центъра 3-ти Владислав Чернишов, 25-ти Степан Кучера, от ляво с номер 15-ти Дмитрай Шомко. Полузащитници 77-ми Алмир Мухотинов, 11-ти Сергей Иванов, 5-ти Предрак Говедарица, 14-ти Игор Юрини, двама нападатели, 10-ти Огубек Бакаев, 87-ми Камолидин Морзоев. Добро темпо на игра в цялата среща до сега, в интерес на истината, включително и в началото на втората част, като отбора на Казахстан продължава да опитва да използва тези дълги подавания като подход в играта си, в случая засадата не подлежеше на съмнение. По правило климата в Казахстан не е лек за игра, температурата там е над 30 градуса по-настоящем, влажността на въздуха е още по-големия проблем. Основната камера, която снима, създава впечатление, че матчът не е кой знае колко посетен. В интерес на истината, редките случаи, които ми дават възможност да погледнем другата трибуна, тази, от която хората имат същата гледна точка като нас, показва, че тя е изпълнена до краен предел. Имайки предвид, че капацитета на стадиона в Павлодар е за около 12 000 души, може би около 9 присъстват на трибуните. Ако Иртиш успее на надмогне над Левски, това ще е втория път в историята на клуба, когато той успява да отстрани съперник в евротурнирите. Левски ще се постарае да не допусне това. Като че ли в началото на втората част виждаме Кристовал Рамос в десния фланг на полузащитата, докато Рамон Лопес действа зад гърба на нападателя Жоао Силва. Удара тук бе отправен от Гари Родригес.
Всъщност, като че ли Базил де Карвалио бе там в наказателното поле на Иртиш, той е заменил Жоао Силва на почивката. Така че сините започват с променен състав второто полувреме. Това е Дмитрий Шонко. Центриране към близката града. Не беше стана кой знае колко добра топката. Сега Игор Юрин. Още едно центриране. Не се справиха добре във въздуха защитниците на Левски. Още един момент, в който Иртиш наистина бе опасен и във второто полувреме. Остана впечатление пък, че Камолин Мурзоев изблъска футболиста на Левски. Като че ли това не бе забелязано от рефер Александър Харкам. Кевин Бру. В игра в интерес на истината за Левски през второто полувреме и Велев. Ето го там и Базил де Карвалио. Успя да се справи с него Мамуто Колибали. Базил де Карвалио замени Жоао Силва и в първата среща, но това се случи в хода на второто полувреме. Сега Николай Митов е по-агресивен. Две смени още на почивката. Засада. Стефан Велев е в игра на мястото на Рамон Лопес, а Базил де Карвалио на мястото на Жоао Силва. Смело решение от страна на треньора на Левски, но в такава ситуация наистина от една страна е необходима промяна, от друга страна е необходима и смелост. Станислав Ангелов. Гари Родригес. Бакаев. Добра реакция от страна на Старокин. Тук обаче е изтърван към Оледин Мурзоев. И насочва топката към Сергей Иванов. Още един изстрел към вратата на Пламен Илиев. Не бе предизвикателство за вратара на Левски да се справи. Всъщност Игор Юрин бе футболиста, който отправи изстрела. Отлична игра тук от страна на Чернишов, по-скоро на Дмитрий Шомко. Сега пък е спрян Станислав Ангелов. Огромно пространство тук пред двама играчи на Иртиш и наистина отлични условия за контратака. Огубек Бакаев. Още един изстрел с глава. Този път той бе отправен от Алмир Мухутинов. Нищо особено не бе изстрела на Мухутинов, но вече близо 10-тина или поне 8 минути от началото на второто по време. Иртиш отново отбора, който има повече голови положения създадени в хода на тази част, в сравнение със своя съперник. Тук отлична възможност за отбора на Левски. Няма отсъждане от страна на австрийския рефер Харкам за дуспа, но Стефан Велев бе съборен в наказателното поле. Изключително спорно решение на рефера да остави тук играта да продължи. Thank you.
който пък със сигурност нямаше нарушение срещу Огубек Бакаев. Агресивни са футболистите на Ертиш и през второто полувреме. Отлична физика показва Бакаев, а няколко пъти го видяхме да демонстрира и добра техника. Шомко, Бакаев. Кър Родригес се спрям. Застана срещу него Владислав Чернишов. Кевин Бру. Велев, след това отново Бру. На път да загуби топката. Станата на много усилия и с помощта на Кристоал Рамо се задържа. Сега Станислав Ангелов към Олин Старокин. Базил де Карвалио. Великолепна възможност. Спасяване на Вячеслав Котляр. Продължава атаката на Левски. Базил де Карвалио, Гари Родригес на далечната града. Може би най-чистите две положения в рамките на най-съща атака, създадени от Левски от началото на мача. Добро отиграване тук от страна на Базил де Карвалио. Не беше лесно наистина за Гари Родригес да отиграе така на далечната града. Успяха се справят защитници на Ертиш. Шъглов удар. Кевин Бру към близката града. Най-първият там позициониран човек от Ертиш посрещна топката. Тук не бе концентриран Кристовао. Димитър Вазалов. Велев. Нужда от неговото присъствие на терена е за повече баланс в действията на Левски в средата на терена. Крайна сметка Станислав Ангелов започна мача като дефанзивен полузащитник. Връщането му в отбраната след изгонването на Димов наистина създаде там празнина в действията на Левски. Опитите на Кристоал Рамос да я запълни, не бяха до там успешни. Талгат Байсофинов, треньора на Ертиш, е подготвил смяна. Антон Чичулин е човекът, който влиза в игра на мястото на Прадраг Говедарица. Сръбският полузащитник на Ертиш има и жълт картон в първото полувреме. Няма съмнение, това е една от причините да бъде заменен. В същото време Антон Чичулин в първата среща го видяхме да върши отлична работа като дефанзивен полузащитник, макар и да не играе в центъра на десния фланг, противопоставяйки се там на Гари Родригес. Във всеки случай би могъл да свърши работа за Ертиш, докато отбора се брани. Левски е готов да покаже агресия в остатъка от срещата. 30 минути, в които българският отбор да се бори за два гола, с които да продължи напред в турнира Лига Европа. Свободен удар в полза на Левски. Кевин Бру. Топката не достигна до Гари Родригес, изчистена от защитник на Ертиш в най-добрия възможен момент. Тук извърши нарушение също към Оледин Морозоев. Мисля, груба игра от страна на футболиста на Левски. Дали той не получи жълт картон? Игор Юрин изпълни. Там другия фланг Кулибали. Чичулин върна назад с първото си докосване. Кулибали. Странично хвърляне на Залевски.
Отново Ромос някак непрецизен. Бакаев. Страхотен пробив. Разочароваш изстрел накрая. Но лекотата, с която движеше топката на такава скорост, докато достигна наказателното поле на Левски, определено е нещо интересно. Имаше игра с ръка. Това от тази страна Степан Кучера. Пък и Базуда Кървалио е извършил нарушение срещу него, така че слоне удара в полза на Иртиш. Кучера. Още веднъж сполучливо дълго подаване към границата на наказателното поле, където бе Бакаев, или по-скоро Мурзоев. Пак имаше нужда от страна на Пламен Илиев да се намесва, без да кой знае колко драматично. Бакаев. Мухутинов загуби топката. Гари Родригес. Още веднъж това, което му изневерява, е завършващия изстрел. Иначе чудесен рейд на висока скорост, с добра техника, преодолявайки няколко защитници на Иртиш и накрая не точно. Игор Юрин. Изпуснат е сам на фланга. Има възможност да центрира. С десния крак не е лошо центриране. Там Старокин. Дмитрий Шомко. Гари Родригес му попречи да даде точно подаване и топката се оказа в Рамос. След което пък Велев. Сега Старокин. Рамос. Базилда Карвалио. Тук трима в жълто срещу четирима в синьо. Рамос на далечната града, добре позициониран обаче Степан Кучера и избива. След това Огубек Бакаев. Колко хладнокръвно, въпреки че бе притискан от двама от Левски. Вазалов, Велев. Старокин. Рамос. Добър пас на Станислав Ангелов. Огромно пространство за Кристовал Рамос. Кристовал Рамос! Срещу него Вячеслав Котляр. Иртиш оцелява. Това бе чудесна възможност за Левски да се върне в мача. Отлична игра на Кристовал Рамос. Вратаря на Иртиш успя да свърши своята работа. Кевин Бру. Гари Родригес. Измъкна се от двама играчи в синьо, след което бе задържан. Така че свободен удар и жълт картон отново в ръцете на австрийския съдия. Този път за Дмитрий Шомко. Левия защитник на Иртиш. Скоро Сергей Иванов, капитана Иртиш, бе този, който извърши нарушението. Остана впечатлен, че картона е показан на Шомко. И двамата действаха в интерес на истината грубо. Също Гари Родригес. Сигнал ще трябва да чуем от страна на рефера, преди Стефан Валев да изпълни свободния удар. Двама футболисти на Левски в вратарското поле.
Валев. Там е Кевин Бру. Не е лошо центрирана страна. Кевин Бру! Възможност за Левски. Сигнал. Сякаш бе оцелена и засада на Базил де Карвалю. Точно така. Рамос. Кевин Бру. Той играе като ляв полузащитник за Левски след промените, направени от Николай Митов на почивката. Валев. Рамос. Просечено обаче бе подаването към Рамос от Гобек Бакаев. Сега жълт картон и за човека, който вкара дуспата. Това е потвърждено на предишния жълт картон, показан Сергей Иванов, човека, който фаулира Гари Родригес. Междувременно и Огубек Бакаев бе предупреден официално от Александър Харкам. Кристовал Рамос. Още веднъж подаване е пресечено. Целта бе Кевин Бру. Базил де Карвалю обаче. Кевин Бру. Старокин. Старокин нахлува в наказателното поле и там е спрян от намеса на Степан Кучера. Ъглов удар за Левски. Потвърждение на жълтия картон на Огубек Бакаев. Кевин Бру. Владислав Чернишов. На път бяха Дмитрий Шонко и Сергей Иванов да организират много опасна контратака на Ертиш. Вместо това сега действията са в наказателното поле на домакините. Много лесно обаче многото Кулибали успя да спре там Кевин Бру. Мухутинов. Той центрира за първия гол. Отново центрирането му бе много опасно към далечната града. Имаше двама футболисти в сино там на опасни позиции. Отново напомнене за това колко по-агресивен е отбора на Ертиш в днешната среща, в сравнение с първия матч. Гари Родригес. Стефан Валев. Старокин. Мюлдър. Валев. А по-скоро Кевин Бру. Бру. Сега Валев. Сергей Иванов успя да играе успешно срещу Стефан Валев. Мюлдър. Кристовал Рамос. Включена в атака и на Станислав Ангелов. Губи обаче топката. Все пак Старокин. Базил де Карвалю. На маса на Степан Кучера. Базалов внимава, защото Камолиди Морзов е много близо до него. Справя се защитника на сините. Базалов. Мюлдър. Кевин Бру.
Това Орамос, Кевин Бру, това изглежда като находчива атака. Не бе добър контрол на Кевин Бру, обаче и Сергей Иванов му отне топката. Условие за контратака на Иртиш. Това е Антон Чичулин. Кулибали. Мухутинов. Мурзоев. Колко огромно пространство са му оставили футболистите на Левски. Съвсем сам бе Огубак Бакаев. Ето тук целият екран ни го показва с тази неодобрителна реакция за странната игра от страна на Комолидин Мурзоев. Дори не бе в засада Огубак Бакаев. Ако бе получил топката от Мурзоев, можеше да бъде опасно за Левски. За случая погрешното решение е Комолидин Мурзоев. Сега Везалов. Мюлдър. Добра игра на Чернишов. Всеки миг в игра ще се появи Антонио Вутов. Той влезе като резерва горе-долу на същия етап и в първата среща. И определено успя да оживи играта на Левски. Дали ще има същия ефект? Всъщност не същия, дали ще има по-голям ефект от неговото включване сега. Само оживяване на играта няма да е достатъчно. Нужни са голова. Иванов. Мухутинов. Още една дълга топка за сада няма. Добър контрол на Мурзоев. Също него Стефан Везалов. Това е възможно за Огубак Бакаев. Той е фаулиран недалеч от наказателното поле. Нарушение е извършено от Мюлдър, заради което, разбира се, той ще получи и жълт картон. Длъжен обаче бе да извърши това нарушение, преди факта, че е извън наказателното поле. При положение, разбира се, че не можеше да се справи по друг начин с ситуацията Дъстли Мюлдър. Имаше нарушение. Отново контратаката на Иртиш се оказа предизвикателство за Левски, но в крайна сметка българският отбор е с човек по-малко на терена и това оказва твоето влияние. Кевин Бру напусна играта, на негово място Антонио Вутов. Сергей Иванов изпълни свободния удар, като че ли имаше рикошет. Ето го. Антонио Вутов. Отсъден е наистина негов удар. Втори мач в европейската кариера на Антонио Вутов. Левски има нужда от неговите нестандартни идеи, от неговата подвижност и техника. Картона, разбира се, Мюлдър получи още когато извърши нарушението срещу Огубак Бакаев. Към близката града е центрирането от тъглови удар. Тук възможно за Чичулин. Реши да стреля отдалеч. Изключително неточно. По-малко 20 минути до края на редовното време. Все още 2 гола предина за Иртиш. И още една смяна подготвена от Талгат Байсофинов. Игор Юрен напусна играта. Вместо него Павел Шабален. Той започна като титуляр първата среща, играйки като десен полузащитник. Контузи се още през първата част и бе заменен тогава от Антон Чичулин. Пламен Илиев игра с топката извън наказателното поле, заради което получава жълт картон. Той претендира, че е държал в ръце до границата, след което е пуснал, когато вече пристъпи от другата страна на границата. Възможно е и да бе така. По-скоро изглеждаше, че наистина той все още държеше топката в ръце, когато напусна наказателното поле. Свободен удар. Преди десетина години, да кажем, това провинение на Пламен Илиев щеше да му донесе червен картон. Ето ситуацията. Със сигурност той стъпи извън наказателното поле, докато все още държеше топката в ръце. Хубаво е, че тази промяна настъпи и в такива случаи само биват предупреждавани вратарите. Това не бе никак безопасно. Алмир Мухутинов изпълни свободния удар със сила и успя да насочи топката в очертанията на вратата, но Заревски отново бе опасно.
Малко повече от 15 минути до края. Отново колеблива игра от страна на Пламен Илиев. Базил де Карвалио, сега Кристовал Рамос. Старокин. Засада срещу Гари Родригес. Беше лош контрол от страна на Павен Шабалин. Тук пък Кулибали допусна грешка. Това е добра новина за Левски. Има пространство в центъра Кристовал Рамос. Гари Родригес успя да спечели само странично хвърляне. Това бе Антонио Вутов. Може би първото му докосване. Страхотна игра в собственото наказателно поле от страна на Владислав Чернишов. Централният защитник на Иртиш. Общо взето откритие за тази среща, защото в първата той дори не игра. Станислав Ангелов се огъна тук под натиск и условията за контратака на Иртиш са много добри. Огабак Бакар загуби контрол върху топката, след което опита да хитрува и да спечели свободен удар. Не се хвана на номера рефера Александър Харкам. Веднъж вече получи жълт картон за симулация Огабак Бакаев. В случая бе пожален. Все още има една смяна на разположение треньора на Иртиш Талгат Байсофинов и няма да е очудващо, ако Бакаев, който виси, както се казва, с жълт картон, бъде заменен. А пък сега жълт картон получи и Павел Шабалин заради нарушението, което извърши тук. И то дава право на Левски да изпълни свободен удар. Малко повече от 10 минути преди края на срещата. Необходимостта сега да има повече хора в наказателното поле пред Вячеслав Котляр. Кевин Бру вече не е на терена. Изпълнителя ще бъде Кристовал Рамос. Много снажни, високи са централните защитници на Иртиш. Това си казва думата. Тук разочароващ изстрел. Котър получи жълт картон през първото полувреме за печелен на време, така че рискува много с всяка секунда в повече, в която изпълни удар от вратата. Прецени добре кога да го направи. Това, между другото, от тази камера, в горния ъгъл на екраните ни, когато действата са близо до вратата на Иртиш, можем да видим скромната гитка от около 10 души с български знамена, които подкрепят Левски. Вазалов. Старокин. Отново добра преса от страна на Иртиш. Ето, че Старокин принуден да върне към Пламен Илиев. И след като другия вариант с постепенното изнасяне на топката не проработи, Пламен Илиев се видя принуден просто да я изпрати в половината на съперника, но не бе прецизен.
80-та минута, 2 на 0 за Иртиш срещу Левски. Има и тежест на историята, която гнети сините, българския отбор в случая. Никога игрите навън не са били силата на Левски, що се отнася до евротурнирите. Трябва да кажем обаче, че веднъж в историята си Левски вече отстрани, скорошната история, разбира се, отстрани отбор от Казахстан. Това бе Тирао. С две победи обаче Левски спечелил Казахстан, след като вече бе спечелил в София. Историята иначе показва, че никога Левски, ако в първия матч на своя земя не успява да постигне победа, не успява да го направи след това и в реванша. Тук обаче все още, ако следващите 10 минути Левски се добере дори до равенство, това ще бъде достатъчно, без да опровергая тази статистика, пак да продължи напред. Иначе всичко на всичко 13 победи за Левски в цялата му европейска история. Като гост при приблизително 100 мача, това е много малък процент, малко повече от 10. Това между другото е 97 мач на Левски в евротурнирите. Шомко извърши нарушението. Варев изпълни свободния удар. Станислав Ангелов. Старокин. Заслужен аплодисмент и използва опита си имамото Колибали. Въпреки натиска от страна на Старокин, топката напусна очертанията на терена без Колибали да е докосна, така че няма дори агов удар. Това свободен удар в полза на Левски. Валев, Вазалов, Ангелов, Антонио Вутов. Намери начин за интелигентно отиграване. Антонио Вутов. Истинска стена от защитници в синьо. Гари Родригес, сега Валев. Там е Мюлдър. Мюлдър. По-скоро рутинно изпълнение, нищо повече. Нищо, което затрудни Вячеслав Котляр. Мюлдър. Пазил де Карвалио. Успя да надиграе Владислав Чернишов. Това е шанса за Левски? Не. Кристоал Рамос подари топката към наказателното поле. Гари Родригес остана статичен. Сега Пламен Илиев не е на вратата. При борбата с Камолюдин Морозоев той остана да лежи. Дали вратаря на Левски е получил контузия? Нещо, което да му попречи да остане на терена. Не било да забравяме, че вече и трите смени, които Николай Митов имаше на разположение, се възползва от тях. Предишното си участие в евротурнирите, отново в турнира и Лига Европа, Иртиш успя да преодолее първия квалификационен кръг, отстранявайки отбор от Полша и Гелония. Общо взето, това бе най-сериозният успех на клуба на европейско равнище до този момент. Разбира се, Левски е друга величина в сравнение с Гелония, така че ако Левски бъде отстранен, това без съмнение, бидейки втория отбор, който изобщо в историята си Иртиш отстранява в евротурнирите, ще е най-голямото постижение на европейската континентална сцена на този клуб. В Казахстан пентакампеони се наричат феновете на Иртиш.
заради факта, че отбора им е, клуба им е пет пъти шампион на Казахстан. Три от тези титли бяха, между другото, още в преди началото на 21 век. В последното десетилетие клуба е по-назад в йерархията в страната. Тук може да бъде опасно, Пламен Илиев е подготвен, пък и не бе прецизно подаването, трябва да кажем, към Павел Шабалин. Но иначе, ако изключим факта, че откакто Казахстанската лига съществува индивидуално след разпадането на Съветския съюз, Иртиш е най-успешният клуб, в по-исторически план той е доста скромен. Имаше друг клуб от Казахстан, който в годините на Съветския съюз се домогваше, случвало се, до елита на Съветския съюз. Той се казваше Кайрат от столицата Алма-Ата. Иртиш никога не се е добирал до нещо толкова значимо, като да играе в елита на Съветския съюз. Базил де Карвалю. Дълго задържа топката Левски. Пак съобразително обаче е Вачеслав Котлер, изпреварвайки Антонио Вутов. Опитват футболистите на Левски. Не може да им се отрече. Влагат старание. Има интересни идеи. Добрата игра обаче на Ертиш в защита. Съобразителните действия на вратара са фактор и мал шанс в крайна сметка. Повечето от ударите от добри позиции, които Левски имаше днес, бяха неточни. Сега може да бъде опасно. Това е Дмитрий Шомко. Добра позиция за Шабалин. Вместо това подаването е към далечния край на наказателното поле. Там добър контрол от страна на Мухутинов, след което край на контратаката на Ертиш е разочароващ. Изстрела на Антон Чичулин. Далеч от целта. Това се случва в 87-та минута. Безмилостно бързо изтича времето за Левски. Има футболист на Иртиш на тревата. Влъсъка на Левски с Иртиш е едната страна от двойната казахстанско-българска борба в този кръг на Лига Европа. Ботев Лодив също има съперник от тази страна, но при доста по-добри условия. Първо е гост в реванша днес, по-късно, после в първата среща успя да спечели като гост в Казахстан, в настоящата столица на страната Астана. Клубът е едноименен за града. Някога Алма-Ата бе столица, или Алмати, както се нарича сега. Все още имаме правото да вярваме, че и този българо-казахстански сблъсък има шанс да завърши успешно от наша гледна точка. Две минути плюс 4 по всяка вероятност добавено време. Все още не е малко време, в което Левски да потърси тези два гола, които могат да го изправят в съвсем други условия и да му дадат шанса да продължи напред. Иначе, естествено, в историята на сините има тежки случаи, когато последните минути се оказвали фатални за клубът. Излишно е или достатъчно е да се спомене само едно име – Антверпен. Чудесно би било за фановете на Левски, ако тук изградят един пример за обратното в гостуването в Павлодар. Нужно е обаче повече от това, което показват. Милдър спря контратаката, отнемайки топката от Павел Шабалин. Станислав Ангелов. Близо до него бе Камолидин Морзоев. Ангелов действа достатъчно хладнокръвно. Антонио Вутов, сега Димитър Вазалов. Кристовал Рамос. Вутов. Отново показа арсенала си от финтова след влизането си в игра. Валев. Милдър. Гари Родригес. Сменя фланговете през цялото второ полувреме Гари Родригес. Продължават обаче да действат ефективно срещу него хората от Иртиш. Точно както бе в първата среща, или поне ако изключим първите 20 минути на първата среща. Старокин.
Залов. Много опасно бе това неточно подаване към Мюлнер. И ето, че топката е спечелена от Иртиш. Достатъчно бърз бе Залов, за да изпревари Лугубек Бакаев. Лугубек Бакаев, който е ветеран, 34 години. Топ нападателя на Иртиш. Миналия сезон, когато клуба завърши, струва ми се, на второ място в своето първенство, тъкмо Лугубек Бакаев бе топ реализатора на лигата на Казахстан. Добър момент за извършването на последната смяна от страна Талгат Байсофинов. След края обаче на тази атака на Левски. Сигнал. В игра ще се появи Алибек Аяганов. Дали принудително няма да се наложи играта да напусне Владислав Чернишов? Точно така. Все пак той ще получи медицинска помощ. Талгат Байсофинов е решил друго. Играта напуска към Оледин Мурзоев. Те разчита треньора на Иртиш, че Владислав Чернишов, който направи много силен матч, близики в центъра на отбраната в днешния реванш, няма да има проблем да продължи играта. Не бе посочено колко минимално добавено време ще видим към тази среща, но 5 минути звучат реалистично. Имайки пред прекъсването сега, могат да бъдат дори и 6. Антонио Вутов. Сорокин. Колко разочароващо от страна на Гари Родригес. Чук би казал, че това е дори безотговорно. Шабалин. Иванов. Отново Шабалин. Спечели го в удар, след като центрирането му бе блокирано. Колкото по-дълго топката остане близо до наказателното поле или изобщо в половината на Левски, толкова по-илюзорни стават шансовете за някакво чудо в последните минути, което да укрили българския отбор. Края на срещата с сигнала на рефера Александър Харкам. Иртиш печели този двубой с 2-0 и отстранява Левски след провалите срещу Спартак Търнава и Сараево. Това е третия пореден сезон, в който Левски отпада
Постъпвайки пред първия отбор, който среща в турнира Лига Европа. Това е и тъжно начало на сезона 2013-14, в края на който българския клуб ще отбележи своя 100 годишен юбилей. Още една тежка вечер за българския футбол в Европа. Левски не успя да вкара гол в два мача срещу Иртиш Павлодар, скромен клуб от Казахстан, който едва за втори път в своята история отстрани клуб в евротурнирите. Разбираема радост за хората от Казахстан и за футболистите и за фановете, и разбираема тега за фановете в България. Иртиш, Левски 2-0 и отпадане на сините. Превъзходството на Борн. Събота от 20 часа по Нова. Лятото е супер! Готини приятели, плажни игри със семейството, усмивки и купища снимки за спомен. А със сладолет Ескимо, лятото е много повече. Опитай новите вкусове на свежите Ескимо кола, лайт и ягода. Потърси сладолет Ескимо в фризерите на Алджида и се наслади на лятото до последната му хапка. Алджида обича сладоледа. Стани част от най-мащабното.